BMW X1 1.8 X-Drive автомат от началото на 2013 година. Автомобилът е на реални километри, все още е с оригиналните гуми, като ниво на оборудване с кожен салон, 2 ключа, безключово палене. Абсолютно оригинална боя е. Няма никакви външни забележки. Има пълна сервизна история от BMW. Няма абсолютно никакви забележки. Колата просто е по същия начин изглежда тази кола и в магазина, като отидете да я гледате. Абсолютно реални 47 153 км автомобила. Няма никакви удари колата. Мотора работи отлично. Ето дота на гумата. Гумата е произведена 44-та седмица на 2011 година. Това е абсолютно оригиналната гума на колата. И тази кола е на реални километри с пълна сервизна история. Възможност за проверка в авторизиран или неавторизиран сервис на BMW. Топ състояние за ценители.